Казвам се Румен Кьосев от град Попово съм. Да. Имах ти синузит? Имах синузит. Колко от време малък, го имате? От малък. Сега съм на 40 години, значи повече от 25 години. И при доктор Алексиев, като дойдох, ми направи масажи на врата. И след втория масаж не ползвам капки за нос. Нос на кърпа не нося. Много съм доволен. Няма ти синузит? Да, няма синузит. Много ви благодаря.